Да, че смисъл някакъв. Вече снимам. Дай ми две по мен. А веде чорап поне два. Не знам сега колко ми си много времето са. Ти много си бил ангажиран. Джудженцата до тук са стигнали. Затваряме. Сега си ме лампата. Няма да я отпикоте. Пък ми снима един път как движим всички. Валя, е много трудно да видяш. Тя снима всякакво в филм. Аз чакам той да отвори кашона и ще Ти снимам. ли го снима сега? Айде, аз влиза. Сега снима ли в момента? Аз влиза. Това сте много ми за прозрачни капачи. Виждате, че поглеждаш. Не. Викам, това снима ли в момента или аз трябва да натискам? Снимай това, защото... Добре. Да. Днеска бъдне вечер и Коледа и няма да всяка бъдне. Чухте ли, бе? Какво? Никой да не поглежда. Никой да не поглежда, Всеки да си крак ли да подаваме ли ръка? Не знам. Само... Сега ще го видим. Аз така ще ви обходя всичките един по един. Искам да видя. Не сега. Не сега. Нема да видиш, па. Сега гледате. Баба. На мен коронка. Питане. Мен нищо не ме служи. Еми, ти си не си слушал. Вероятно. Я мога да не съм усетил, да не. Погледаш. Сега няма да такова, няма... Даже не трябваше да си говорите. Ами сега. Ми служи на глад. Сламеш ми свой кашон на глада. Колко слушане и какво да служим? Оле Боже, аз съм най-атрактивен, доколкото усещам. На здраве на кихналия. Аз така, чакай си. Аз почвам вече си клата глава. Защото ми навика проживка. Окей, да, please. Ваня прилича на джудже. Изказваш. Изказвам бойните тайни. Внимавайте, ей. Ще трябва да запеем после един глас. То да получи чорапите, да знаете, че много съм се старал за чорапите специално. Ще не съм на шегачка. Това че не караме жим всички. Къде си мислиш хора на работа последната седмица, само аз къщи? Айде така, на 3, 1, 2, 3 отварите. Браво! Валя, много искаше такава шапка. Всеки си мисля, че има нещо чорап. Аз викам на 31 така да отиваме на нова година. Аз много не така шапка. Всичките така. Голяма изненада беше. Ама за всичките красиват много, бе. Дори и на майка. Майка Соничка много красива. На мен отиде ли ми? Да, Аз викам само на мен. Викам само на мен служика шапка, а те на всички